Да. Добър ден. Добър ден. Само една секунда. Здравейте. С какво можем да ви помогнем? Здравейте. Имам няколко въпроса относно новата ви кампания. Разбира се. Елате. Нашето експертно лице веднага ще ви приеме. Елате. Веднага? Да. Чудесно. Да! Заповядайте. Влизайте. С вас май се познавам. Мария, би ли ни оставила насаме? Митко, излез си, тя ще поддържам портрета. Заповядайте, седнете. Седнете. Няма как да се познаваме. Аз работя тук, в тази стая, по 14 часа на денонощие. Спа на горния етаж и излизам само когато има конференции. В кола, служебна, с тъмни стъкла. Веднъж годишно отивам да си почина за 2 дни в Разлог. Вие от Разлог ли сте? Не от Плевен. Видяхте ли, значи няма как да се познаваме. С какво мога да ви бъда полезен? Исках да попитам за няколко задължения. Дошли сте при точния човек. Главен експерт с конто. Китодар Тодоров. Митко! Ела да си хванеш портрета. Много се радвам, че сте тук, момче. Мога ли да ви наричам момче? Да. Заповядайте тук, момче, ще ви разходя малко. Той държи портрета 24 часа, за да не падне. Митко, ще се видим утре сутринта. Лека нощ. Най-важното нещо, което трябва да не се разсейвай, трябва да запомниш е думата сконто. Оп, така. Сконто. Съществително среден род. Възможно най-изгодната кампания, даваща шанс на клиента за голяма отстъпка от задълженията му. Повтаряй сега след мен. Обаче аз дойдох да ви питам... Концентрирай се, момче. Концентрирай се. Коя е думата? Първата част ми бяга. Добре, гледай ме в устата. Скон. Казах нагоре това. Така. Не гледай натам. Мен не гледай. Коя е думата? Скон... Така и цялата дума. Скон... Добре. Спокойно. На всеки ни се случва. Спокойно. Отпусни главата. Добре, дишай. Всичко е наред. Спокойно. Сега, може ли? Знам какво ще ти опресни мисълта. Хоп! Виждаш ли това? Тези 1000 лева могат да бъдат твои с... Сконтото. Сконтото! Ето, виж колко е лесно. Мария, видя ли как работи нашата компания? Давай сега натам. Ваучера? Не, ваучера само в интернет. Мария ще ги събере и без това е най-млада. Здравейте, колеги. Само минаваме. Работете си. Гледайте. Всички тези хора работят усърдно. За кого работят според теб? За теб? Не, за теб. За кого работим всички ние тук? За момчето, нали така? Да повторим. Всички ние работим за момчето. Нов ли е този телефон? От новите, нали? Така, от наградите, нали? После ще ти говоря. Виж телефон, искаш ли го? Не го пипай така. Чакай. Трябва да кажеш вълшебната думичка, коя беше. Мария, моля да обясним, защото ще се измъгне и ще стане много добре. Сконто. Лесно е. Ето какво търся, 50-инчов телевизор, смарт. Тук всичко е смарт. Това е смарт. Онова там е смарт. Всичко е смарт.
разбираш ли? Може да си гледаш каквото си искаш на него. Само запомни това с конто, толкова ли е сложно, не мога да разбера. Всичко това е много хубаво, господин Тодоров, обаче аз за задълженията питам. Добре. Виждаш ли този лаптоп? Работиш ли на него? Нищо, ще спреш за малко. Така. Мария, моля те обясни какво да прави с сайта, за да приключим, защото има и други клиенти, разбираш ли? Има и други приятели, и други момчета, има и момичета, които идват, разбираш ли? И трябва да обърна внимание на всички хора. С контото може да намалиш задълженията си до 80%. Само трябва да провериш дали си клиент, като влезеш на eospromo.bg. Лесно е. Хайде, пробвай ти. Искаш ли, дай да първо, извиняй, ето, продължи да си работиш. Искаш ли да намалят писмата? За това говоря през цялото време. Добре, ще бъде до 3 и е възможно 80% от тези писма да изчезнат. Фокус, истински фокус. Приеми ме като магиосник, затвори си очите. Ще бъде до 3. Концентрирай се. Първо искам да кажеш искам тези 80%. Искам тези 80%. Повтори го пак. Искам 80%. С повече мотивация. Искам тези 80%. Супер. 1. Не гледай. Айде от начало. Искам. Искам тези 80%. Точно така. И сега няма да гледаш, защото и аз гледам. 1. 2. 3. Не дай да плачеш. Айде, че имам конференция. До 80% по-малко задължение. Опитай. Лесно е. С конто. eospromo.bg. Митко, добро утро. Как спа? Отивай до туалетната, аз ще поддържа малко, но побързай, че имам много работа.